अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। इन्नमा यअमुरु मसाजिदल्लाहि मन आमन बिल्लाहि वल यौमिल आखिर व अक़ामस सलात व आतज़ ज़कात व लम यख़शा इल्लल्लाह फ़असा उलाइका अन यकूनू मिनल मुहतदीन। अल्हम्दुलिल्लाह आज Alhamdulillah, slava na Allah. Danes sled mnogo dolgo očakivanja Džemate Ahmadija Norvegija. Allah Ta'ala je dale възможност, че Норвегия да построи една прекрасна джамия, както в построене на тази джамия една дълго време, така също няколко пречки също са били. Затова много дълго време са чакали. Но това като една традиция, че откриване, това е само начин на благодарност на Аллах Таала. Това е в света да показваме, че Аллах ни е даде възможност и благодарност към Аллах Таала. Тези, които откривани има, няма никаква връзка чрез това, че може да не, без откриване джамия не може да се прави молитва или не може да се използва. Днес, който съм дошъл съм аз в Норвегия и който ще вода молитва и ще давам хутбе и с гостите при вечер или вечерта, иншалла таала, ще има за традиция за откриване. И това е само заради това, че благодарност към Аллах Таала, който Аллах Таала е дале на Джамате Ахмадия Норвегия, е дале блага и те са построили тази джамия. Това е също заповед от Аллах Таала, че неговите блага, когато ние получаваме, тогава ние възхваляме на него и сме благодарни, заради благодарност от народа, който излиза чувства към Аллах Таала,
че те са благодарни и след това благодарност Аллах Таала още увеличава своето блага. Една благодарност това е, че ние тук ще праваме молитви и тази джамия ще бъде жива джамия и постоянно ще има молители тук и това също една благодарност това има, че гости ще идват и ние ще посрещнем гостите и като откриване. Но истинския благодарност на Аллах Таала и това е, че джамия да бъде постоянно жива, значи молителите да постоянно да идват и да молят. Това е истинска благодарност за джамия. Това е всеки Ахмади винаги трябва да помни, че истинската благодарност това е, че в джамия да отивате и да молите и да използвате тази джамия. И тогава Аллах Таала никога не остава на своя човек за своето блага и блага толкова много са, че човек не може да представи в тази свят. В своя живот в един хадис има една традиция от Хазрат Мухаммад саллаллаху има, че тези хора, които поживяват джамията и които гледат права към джамия. И така е писано в хадис. Хазрат Абу Хурайра разияллаху таала анху, последовател на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, е казале, че Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е казале, че който на сутрин и вечер отива в джамия, Аллах Таала за него Аллах Таала е подготвил в рая да посрещне с него в рая. Затова заради Аллах Таала, който построят джамия заради Аллах Таала, за тях Аллах Таала е подготвил средства в рая, че Аллах Таала да посрещне на тях в рая. Когато пет пъти човек отива на джамия, тогава 5 пъти Аллах Таала подготвя в рая техните за тях да посрещне и тези, които 50-60 години редовно отиват в джамия. И помислете, че Аллах Таала колко неща е подготвил в рая за такива хора, които са редовни в молитвите и редовно отиват в джамия. Това един човек не може да представи това, който в светския живот, когато нашия някой близък, нашия скъп някой да идва гост при нас, тогава ние веднага, когато разбираме, че той ще идва, ние почваме да подготвяме и колко имаме обич към този приятел или близък, до това степен ние опитваме да подготвиме, че как да посрещаме на него и при нас също средства са много малки, но Аллах Таала, който е господар на цялата вселена, при него няма по-малко средства, той няма ограничение и негово милостта няма ограничение. И негово за гостоприемство е без ограничение. Той как на своя любим човек, как ще подготвиле в рая, това човек не може да представи. Такъв начин гостоприемството ние трябва да търсиме шанс. Аз надявам се, че всеки човек, който е жител на тази място, с такъв начин ще мисли и така ще грижи права за джамия и така ще бъде постоянен в джамия, за да където това връзка ще бъде с Аллах Таала по-силна и ще бъдете любими на Аллах Таала, така също на своите близки и чужди хора вие ще грижите за техните права. Значи един един праведен човек да получи отвъдния живот рая, той иска в този свят също да подготви една рая и както аз съм казал, че благодарност, както сега ние праваме чрез молитва,
това е за това, че да има една прекрасно общество и да праваме този свят също като рая минали дни в радио, в телевизия и в вестниците. Различни хора са взели моето интервю и в това всеки различни въпроси, освен различни въпроси, също всеки един е интересувал за това, че каква целта е, че вие сте построили джамия, за какво сте построили джамия, каква е цел, какви са вашите чувства, какви са вашите намерения. Тогава аз съм дал отговор, че да бъде обществото мир и за един за друг да имаме чувства към обич, към любов, към любезността, че да праваме тази свят като рая, да покланяме на един Бог, един Аллах и също така да показваме чрез нашия живот прекрасното учение на Ислама и на света, ние да праваме всекъде в света да създаваме мир и спокойствие. Това е целта на джамия. Когато ние сме създали джамия, тогава ние искаме около джамия и в този град, където сме построили джамия, ние искаме да увеличи обичта. И това е отговорността на тези ахмади, които живеят в този град и това медиите, които идват или вземат интервю или в вестниците, или телевизия, или радио, в различен начин искат да дават въпрос за джамия. И тогава, както съм казал преди малко, че още ние повече трябва да бъдем благодарни на Аллах Таала и трябва да обръщаме внимание към благодарност, защото Аллах Таала на вашите жертви, които сте жертвали, Аллах Таала е дале плод заради това, заради тези жертви, че медиите са обърнали към вас и те интересуват, че вие какво искате и сами интересуват, че джамаат какво е и джамия какво има и джамаат, който верни хора има, те както са жертвали своето богатство, своето време. Аз пак връщам към темата благодарност, че и това благодарност трябва да бъде прекрасна благодарност повече. Ние вземаме още повече блага от Аллах Таала, че това е един много голямо, обширни блага от Аллах Таала, който няма края. Това както вълни на морета никога не свършат. Ако хвърляме в водата някакво камък, тогава едно кръгче, малко кръгче, голямо кръгче и така кръгчета увеличават, така също Аллах Таала блага увеличават, но това кръгче, това също има прекрасно, че когато той е Аллах Таала блага, когато обширват, тогава не свършват. Когато човек върши добри дела, тогава неговото кръгче се обширва и когато той вече неговия живот свършва, тогава Аллах Таала на отпадния живот още обширва на неговите добрини и това тази джамия да стане тази джамия жива, да идват постоянно молителите. Тази джамия ви е донесла безброй блага и всеки мусулман, когато построи джамия, той е заради това построи джамия, че той да получи блага и от Аллах Таала. Тези блага и тези беркети, които от Аллах Таала идват, това е зависи от жителите на този град, колкото ще трудите, толкова ще получавате блага. Зависи от вашия труд и този свят също и от въдния свят също в Коран Карим. Аллах Таала е писал, че те, които поживяват джамия, аз съм рецитирал началото стиха от Коран Карим, който означава
че джамиите на Аллах или домовете на Аллах Тала, те поживяват, които вярват на Аллах и които вярват на съдния ден, и те спазват молитва и дават данък закат и освен Аллах не страхуват от никой. Близо тези хора ще участват в праведните. Условието най-първо е, че те вярват на Аллах. И вяра само не е достатъчно от уста да казваме, че ние вярваме на Аллах. Даже Аллах Таала на вяра и на вярващите хора и на праведните хора, Аллах Таала е показал знаци, че те не само от език да казваме, че ние сме вярващи, докато нашите дела няма да са като праведни, като вярващите хора. Когато арабски бадуини идваха, тогава Аллах Таала е казали на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям и те са казали, че ние сме вече вярващите. Аллах Таала е казали на пророк Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, кажи на тях, че не казвате, че вие сте вярващи, само това казвате, че от външния вид ние сме харесали исламска религия. Вярващите хора са тези, които изпълняват вярата. И знак на вярващи хора, Аллах Таала е това е казали, че те вярват на Аллах и изпълняват заповеди на Аллах и Неговия пратеник. Сега от не Ахмади хора, които са мусулмани, те казват, че на нас, че ние не сме мусулмани. Но ние сме от тези хора, които на Аллах и Неговия пратеник всичките неща сме изпълнявали и заради техните думи ние сме вярвали обещания Месия, нашия имам, нашия духовен водат и заради това ние сме истински праведни хора, истински вярващи хора, истински момен хора. Въпреки, че те на нас казват, че ние не сме мусулмани, но заради това изпълнение Аллах Таала и Неговия пратеник каквито заповеди са дали ни изпълняваме, ние сме истински праведни хора, истински момин хора, истински мусулман хора. Днес всеки посочи пръст към Ахмади хора, но ние ние ако не притесняваме, тогава истински мусулмани те са или ние? Ние на никой който казва калма, ние не казваме на него, че той не е мусулманин, но ние това казваме, че в Коран Карим истинския мусулман, Коран Карим е наричали на него истинския мусулман, който изпълнява на заповедите на Коран Карим и увеличава и посилва своя вяра и да всеки ден за него да бъде така, че негова вяра да още по-силна да бъде и да напредва в своето добри дела и да опитва да върши добри дела всеки ден и да върви на този път, който Аллах Таала е посочил. И тогава ние ще бъдем истински мусулмани, истински момин, истински праведни хора. Ще бъдем, тогава ние не трябва да се боиме от някой муфти или някой ходжа или някоя власт. Ние не искаме никакъв сертификат и нето желаеме истинска нашия печат върху нашите вяри и на Аллах и на Неговия пратеник заповеди, които има да изпълняваме. Това както ние ще трудиме, колкото ще трудиме, толкова нашите вяри ще има печат. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, основател на джамат Ахмадия, е казал, че истинския мусулман, вярата на истинския мусулман, това е, който води на него към благата, че не само това, че един или два добри дела е вършили, даже всичките дела на него да бъдат добри дела и да обръща внимание, че само да върши добри дела, тогава истинския праведен човек може да бъде. Ние не само трябва да радваме на празно само за това, че ние сме вярвали на имам, на нашия имам, основател на джамат Ахмадия и обещания Месия, въпреки че ние като на другите мусулмани, ние на Аллах и Неговия пророк сме изпълнили и една крачка напред сме дигнали, но това е живот, е постоянно да се труди човек и постоянно да се търси удоволствието на Аллах Таала и постоянно да увеличаваме своя вяра и постоянно да напредваме в нашия духовен живот
И това е Аллах Таала заповед, че правете молитва и вървете към Аллах. Значи момин едно място не може да стои. Аллах Таала, който знаци е казале на един вярващ човек, ще ви представям няколко. Аллах Таала е казале, че един момин най-голямия знак това има, че най-вече той е обича на Аллах Таала и над Аллах Таала на никого не слага. Или равно на Аллах Таала на никого не слага. Това е един човек, който е атеист, който не вярва. Той също знае, че на когото обича, много обича има към когото, какво може да правят жертви за него. Значи един мусулман, когато претендира, че аз вярващ човек съм, тогава той да негова обичта да бъде над всичките обичта, той е да не тогава богатство, светски богатство и светските задължения, своето деца, своя съпруга, своя съпруг и всичко заради Аллах Таала са назад от Аллах Таала. Аллах Таала е над всичките близки и когато тази обичта ще бъде към Аллах Таала, тогава такъв човек, когато ще прави молитва и когато ще вярва на Аллах Таала, той ще бъде истинска молитва и истинска вяра ще бъде. И той ще обръща внимание, пълно внимание към молитва и към обичта към Аллах Таала. И когато ще обръща внимание към молитва, тогава иншалла Таала вашия тази джамия, вашите центрове за молитва и следващите джамии или центрове, те ще бъдат живи. Постоянно молители ще идват и когато в нашия сърца ще има обичта само и само за Аллах Таала над всичките обич, и тогава нашите поколения, нашите деца също ще вземат това пример. Много хора писат на мен, че молете за нашите деца, тогава ние трябва да показваме нашия пример на нашите деца. И когато това ще действа на нашите деца, на нашия пример, тогава поколение на поколение ще има обичта към Аллах Таала и обичта към джамиите и постоянно наши джамии ще бъдат живи и това е отговорността на нашия. И това обичта към Аллах Таала, където ние също трябва да обичаме на Аллах Таала и там също ние трябва да учиме на нашите деца и нашите поколения също трябва да учиме, че те трябва да обичат на Аллах Таала, така че такъв обич да няма към никого. И когато ще има такъв обич, тогава враговете или на техните план, който са правили срещу ислам. Защото когато Аллах Таала обича на своя човек и тогава Аллах Таала още повече обича на своя слуга и той става настойник или господар на своя човек. И на когото настойник или господар става на Аллах Таала, тогава тези, които навремени врагове има, те не може да нищо не може да правят за него, не може да вредят на него. Малки деца, които хвърлят камък или да чупат стъклата или хвърлят някаква боя на стените, тези хора сами, тези малките момчета, те сами може, иншалла Таала, ще обръщат внимание към джамията, когато ще гледат, или Аллах Таала ще обръща техните сърца. Както аз съм казал, че това не е на края на вашия работа, даже вие още повече трябва да грижите за вас и за проверете на вас, че вие до кой степен сте стигнали и да гледате нива, че вие колко обичате на Аллах Таала и докъде трябва да стигнете. Ние трябва да показваме обичта към Аллах Таала, че света трябва да разбира, че заради обичта на Аллах Таала, тези, които жертват заради Аллах Таала, те никога няма загуба.
Значи малко, ако некъде да хвърлили са боя или са хвърлили буклук или те, които са правили някаква стачка или са чупили няколко стъкла на джамия, ние не трябва да притесняваме тези хора, които построят джамия. Най-първото задължение това е, че те да обичат на Аллах Таала и в обичта ден по ден техна обичта увеличава и Аллах Таала още е казале, че какъв знак е на един вярващ човек, че те, когато на тях се покани към Аллах и неговия пратеник, те казват, че ние слушаме и изпълняваме. Значи ние сме слушали и веднага изпълняваме. Аллах Таала тези хора, които казват слушат самена ва атана, че Аллах Таала на тях отговор дава, че тези хора ще преуспеят, тези хора успеха е резултат на това, че слушат и веднага изпълняват. Който, когато някой казва в името на Аллах и неговия пратеник, и това слушане и изпълняваме, слушане и изпълнение, който Аллах Таала е казале, че тези неща са позволени и тези неща не са позволени. Аллах Таала всичко е писале в Коран Карим. Аллах Таала е казале първо да бъдете честни към себе си. Вашия честността е вашия задължение. Едно задължение, когато има върху човека, и така също е отговорността за честността, който Аллах Таала ви е дале отговорността, че който Аллах Таала ви е дале заповед, че вие трябва да изпълнявате. Тези хора, които има пост в джамаат, те когато дават време на джамаат и да бъдат справедливи и да грижат за своя отговорността и за членовете на джамаат, да грижат за права за членовете на джамаат, това е вашия отговорността. Един човек, който пост има в джамаат, той няма пост, светски пост, че той е да командва на хора. В хадис има, че който е главен на народа, той е слуга на народа. Тази, който е слуга, той трябва да има чувства да служи. И вие, които имате пост, вие трябва да грижите за вашия честността. Някои хора идват при мене и казват, че при мен еди кое пост има. И тогава аз на тех отговор това давам, че кажете, че еди кое служение имам при мен. Може други да ви казват, че имате пост, но вие трябва да мислите за себе си слуги на джамаат. И това е благодарност на Аллах Таала. Това е блага на Аллах Таала, че той ви е дале шанс, че вие да служите на джамаат. Защото когато ще казвате пост имаме, тогава малко друг начин почва да мисли човек, като малко се мисли по-голям нещо, че като може да има малко гордостта в себе си, че човек почва да малко да мисли, че аз съм по-важен или по-голям, но когато сте казвате аз съм служител на джамаат или аз съм слуга на джамаат, тогава малко друг начин ще мислите. И когато тези хора, които пост има от даран, когато грижат за своя отговорността, тогава те истинския начин ще служат на джамаат. За тези хора, които има пост, това е задължението на членовете на джамаат, че те да уважават на тях. Но те заради това уважават, защото те са свързани, хора, които има постове, те са свързани с халиф, с система на хилафът. И някой човек, който има пост, ако няма да изпълняват на неговия заповед, и те не искат, че те са свързани с халиф и халиф да сърди. Значи всеки един човек, който има пост, който служи на джамаат, той трябва да грижи за своя пост и своето задължение. Всеки един човек, който има пост, той трябва да има ниво. Една голяма разлика трябва да има в молитвите, в делата. При жените има постове и те трябва да
на един заповед има от Корана Карим, например забулване. Те трябва да грижат, иначе те няма да бъдат честни към себе си, ако има пост и не забулват други, защото освен на мъже, според мъжете, един закон Аллах Таала е казал за жени, че те да забулват. Постоянно има оплаквания от Норвегия, че жени Хазрат Халифатул Маси, четвъртия халифа, е много силно предупреждение дали на Норвегия. И ако вие, жените на Норвегия, също който има постове, ако те сами няма да изпълняват за своето забулване, и жени и мъже свободно срещат един с друг и не забулват един на друг къщи по свободни, без да забулват да идват или в събранието идват, че няма никаква роднинска връзка. Само заради това, че еди кой моя е брат, еди кой моя е духовен брат или на моето духовен войчо или чичо или баща. Затова не трябва да забулваме. Затова също такива връзки може да правите. Коран отказва от такива връзки. И един набожна жена, една праведна жена, Аллах Таала е дал заповед, че забулото и хиджаб, исламско облекло е задължено на вас. Това е вашето величие, на една жена величието това е. Ако жена на всеко ниво, който има пост, може да са на град, може на село, може на държава, ако те ще грижат, тези жени, които има пост, те да грижат за своето облекло, тогава те ще или така забулват на себе си, тогава една голяма част от обществото ще вземе пример от тях и те ще бъдат пример за своето деца и за пример за своето общество и околна среда. Една жена тогава ще бъде честна към себе си, когато с другите заповеди тя ще грижи за своето облекло. Аз много добре разбирам, когато хора идват при мен, че как забулват, че аз разбирам, че след много време тя е забулила на себе си и отдавна не е забулила. Значи тези хора, които постове има и от обикновените ахмеди жени са задължени, че те да бъдат честни към себе си и да забулват добър начин, исламския начин на себе си. Днес някои модерни хора или казват съвременни хора, те казват няма нужда за хиджаб, няма време за забулване. И това е стари мисли, но аз ви казвам, че на Коран Карим никоя заповед не е стар заповед и никой Коран Карим заповед не е идвало за едно време и сега този време е минало или за сега няма. Мъже и жени много добър начин казва, че ние обичаме хилафът и ние, както Аллах Таала самия създал един стих за хилафът, там също ние трябва да помагаме чрез нашите добри дела на хилафът, не само от празно, от устата само да казваме, че ние обичаме хилафът. Както тук има един стих съм рецитирал, преди 2 стиха има, Аллах Таала е казал в Коран Карим, че да не претендирате, че ние това ще свършиме и онова ще праваме. Даже Аллах Таала е казал, че да показвате съвършено изпълнение от вас всеко един заповед, който чрез Корана и чрез пророка Мухаммад саллаллаху е дадено, който Аллах Таала ви е дал, вие да изпълнявате всеки един заповед. Не, че някой заповед искате и някой заповед не искате. Когато пред вас да слагате закон на Коран Карим, веднага да изпълнявате. Много пъти аз много ясно съм обяснил за облеклото, където жени и мъже посрещат, тогава те трябва да грижат за своето облекло и трябва да грижат за своя вяра. И тези, които права има на жените и задължение на жените, вие трябва да бъдете честни към тези. Също искам да обясна, че Аллах Таала, който е казал, че жена трябва да бъде забулена, и също там е заповед,
че те трябва да държат очите доле. И това също е дали, Аллах Таала е заповед, е казали, че жени трябва да бъдат, да гледат, да не гледат постоянно към лицата на мъже. И също това е, че грижите за своето честността и когато има избори, тогава трябва да бъдете честни. После има, че за бед, който сме правили обещание към Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, към Аллах Таала, Хазрат Масих Мауд много ясно е казали, че каквото Аллах Таала ви е дали отговорността, Аллах Таала ще търси отговор от вас, Аллах Таала ще търси сметка. После Аллах Таала е казали, че трябва да бъдете скромни, да не бъдете надменни, да не бъдете горделиви. Всичките неща, които има, те се увеличават чрез гордостта. Ако човек само да мисли, че той е от какво е създаден, тогава той ще бъде много скромен човек. И постоянно човек трябва да сам на себе си да провери, вместо някой друг да прави забележка, може да сърди човек, може да бъде агресивен, може да ядосва, но когато сами на себе си гледаме, тогава много добър начин ние разбираме, че ние с цялата честността трябва да провериме на себе си. Ако има страх от Аллах Таала и наистина всеки един Ахмеди човек се бои от Аллах Таала, тогава само трябва да бъдете честни и много добър начин вие ще проверите на себе си, че вие на кое ниво стоите и трябва да имате навик да рецитирате Коран Карим и на всеки заповед трябва да мислите върху всеки заповед. Аз днес на кратко време не може обширно да говоря на както аз съм казал, че всеки сам да провери на себе си и това тогава ще има, когато вие ще рецитирате Коран Карим, всяка къща да се рецитира Коран Карим и да опитвате да разберете Коран Карим какво пише и да опитвате да изпълнявате и да наблюдавате на своите деца, че дали те рецитират Коран Карим редовно, постоянно и изпълняват заповедите на Коран Карим. Всеки един Ахмеди къща, който претендира, че ние сме Ахмеди, ние сме мусулмани, трябва да помни, че това, което ние претендираме, че ние сме Ахмеди мусулмани, когато ние да вярваме на съдния ден също и да вярваме и много силна вяра да има и да вярваме, че след смъртта ние ще получаваме вечния живот, който сме вършили в тази свят дела и тогава Аллах Таала ще търси сметка на отвъдния живот, където последното решение ще има, където съдния ден Аллах Таала ще показва дела, значи тези хора, които построят джамиите, Аллах Таала на тях е дали един знак, че те вярват на съдния ден, че след смъртта ще получават вечния живот и преди вечния живот ще има сметка. Аллах Таала ще търси сметка и те вярват с цялото сърце и когато те вярват така силно, че съдния ден ще има, тогава те този свят, където построят джамиите, там също те опитват да изпълняват другите заповеди на Аллах Таала и тогава те са наследници на блага на Аллах и така Аллах Таала е казал, че когато ще имате свършена вяра и тогава човек, когато той вярва и на съдния ден тези въпроси и отговори който ще бъде между Аллах и между човека, тогава човек с цялото сърце ще обръща към Аллах Таала, с цялата обич ще обръща към Аллах Таала. И в хадис има, че най-добрата молитва, най-доброто служене на Бога е намаз. И когато един намаз има в джамия, и тогава показваме на Аллах, че Аллах е единствен. Там също има обичта към един за друг. И тогава има връзка на джамаат. И така също ние имаме обичта между един на друг. И това с вяра имаме връзка, че да грижиме права за Аллах и вярата означава, че да грижиме права за Аллах и права за човечеството и да разпространяваме еднобожието и да грижиме за права на човека, защото трябва да
после има средства. Затова средства са джамиите. Затова Аллах Таала е казал, че техните дела, Аллах Таала е казал, най-важно това е, че те дават закат, данък закат, те жертват от своето богатство, част от своето богатство, те само не вземат цялото богатство за себе си, даже те заради вярата и заради човечеството харчат своето богатство. И тук е дума използвана закат, някъде няколко места в Коран Карим, за спазването на молитва. Аллах Таала е казал, жертвата част от своето богатство. Тук дума е закат, че където вие грижите за религиозните нужди, там също грижите за духовните. И тези хора поживяват джамиите, които на техния живот е така, че те спиват заради Аллах Таала, събуждат заради Аллах Таала, на техните сърца само има страх от Аллах Таала, те се боят от Аллах Таала и заради тази обичта, който те са свързали с Аллах Таала и това страх от Аллах Таала на тях накара на тях, че те да вършат добри дела. Още по-добри дела и напредват в своето добри дела. Такива хора са, които ще преуспеят и на които Аллах Таала казва, че те са праведни хора. Слава на Аллах Таала. В Норвегия много жертви е дали от своето богатство и на джамия 204 милиона е харчил сума и но когато след много дълго време, както аз съм началото съм казал, сме чакали, но когато аз съм казал на 2005 година на джамия и не са обърнали толкова сериозно внимание, тогава веднага са обърнали внимание, когато аз съм казал, че има хора, които са обещали, че къща ще продаваме и ще даваме. Някои са казали, кола ще продаваме и ще дадеме пари. Някои повече са работили от редовната работа, че колко повече пари ще има, ще дам заради Аллах Таала. Жени се жертвали за своето някои жени, които въпреки, че техния бизнес е вече спирало, но те са казали, обещали са и са молили, че Аллах Таала да дава на тех много беркет в техните работи и Аллах Таала да дава в беркет в техните блага. Някои хора има малко загуба или не върви така бизнес както преди. Аз надявам се, че всички хора са мислили такъв начин, че ние ще поживяваме джамия и точно такъв начин, както Аллах Таала е казал, че в своя вяра те са свършени в своя вяра, в себе си те заради Аллах Таала слагат в сърцата страх от Аллах Таала, те с внимателно грижат за права за човечеството и вършат добри дела и постигат на много високи нива и те слагат в сърцата на своето поколение и в своето деца обичта към джамия, че и също това, който на нашия време Аллах Таала е милостив към нас, на слуга на Хазрат Мухаммад салам е изпратил обещания Месия, на него да бъдем помощници и на негова мисия да помагаме и те неговото учение да разпространяваме. Те обръщат внимание към проповед също. И както преди малко съм казал, че много голяма отговорността има върху нас. Тези хора, които построят джамиите, на джамии, когато построиме, ние още сме увеличили отговорността към себе си. Ако ние няма да грижиме за нашия отговорността, тогава ние ще бъдем отхвърлени от обичта на Аллах Таала. Дано никога да не бъде това. Докато имаме нашия това една голяма радост, че в Норвегия първа джамия е построена, същото трябва да притесняваме и да тъгуваме.
Алла да дано така да бъде, че всеки един Ахмади да притеснява и да грижи за своето отговорността и да грижи за своето, да бъде честен. И много голями суми са дали и тази джамия, които са построили, тази прекрасна джамия, които са построили, хиляди паунди, които са харчили, някой е дале мебели, някой е дале килими, някой е дале нещо друго. И там, че тези хора, които гости ще идват, да има това да не бъде един път само жертва или да не радвате само една кратна жертва, че красиви мебели сме подарили или сме купили красиви килими. Това да не кажете, че достатъчно е това вече. Даже това истинска красота трябва да бъде постоянна, който ще бъде чрез 5 молитви. Едно място, Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, обещания Месия са говорили тема за построене на джамиите. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казали, красота е свързана не с заградата на джамия, даже красота е свързана с хора. Иначе тези джамии са пусти, където хора не отиват. Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям, джамия е била много малка и с форми, с листя от форми е правен покрив, и когато дъжд имаше, капеше вода от дъжд. И Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казали, красота е свързана с молителите. И Хазрат Мухаммад салалаху време една джамия е била построена много хубава. Това е била масджид джамия Зарар, и това е срутена джамия. Хазрат Мухаммад салалаху е казали, че това да бъде унищожена, защото това са били заради лошите неща там са говорили. Затова Хазрат Масия Мауд алейхиссалам много пъти е обяснили, че красота е свързана на джамия с хора. И Коран Карим на нас ни дава учение, че да се боиме от Аллах Таала, и това е целта на джамия. Ако човек да се бои от Аллах Таала, ако да не се бои от Аллах Таала, тогава неговите молитви няма да дават никаква файда от него. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казали, че ако няма да имате таква, не се боите от Аллах Таала, тогава вашите молитви ще ви накарат към ада. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казали, корене на цялата вяра е от таква, значи да се боите от Аллах Таала, значи на вяра корен е таква, значи да се боите от Аллах Таала. И както едно дърво садиме и поливаме, така също дървото на вяра расте чрез страха от Аллах Таала. И Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казали, че това джамаат Аллах Таала е създале заради таква. Много голяма отговорността има, който Аллах Таала ни е дале, защото таква мястото е празно. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казали, който има таква, който се бои от Аллах Таала, той е с нас. Винаги ние трябва да гледаме това, че ние, които сме обещали, бед сме правили, тогава ние тези молитви, тези намаз трябва да правиме, които да бъдат чрез таква, да се бъдат чрез страха от Аллах Таала. Днес само един Ахмади има, който е свързан с Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, и той да получи това духовността. Значи, ако ние претендираме, че ние сме Ахмади мусулмани, ние сме правили бед, и ако ние няма да правиме, да пълниме празно място от таква, тогава ние няма да бъдем от тези хора, които изпълняват мисията на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, защото Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казали, че Аллах Таала само е създал джамаат Ахмадия заради таква. Аллах Таала да дава възможност, че всеки Ахмади да разбере отговорността. Тези държави, където ширк има, значи те сравняват с Аллах на други богове. Ако ние няма да грижиме за нашите отговорността, ако ние няма да познаваме нашия отговорността към бед, тогава ние пред очите на Аллах Таала ще бъдем, Аллах Таала да бъде милостив към нас, тогава ще даваме отговор на Аллах Таала. Аллах Таала да направи така, че ние да бъдем от тези хора, където Аллах Таала обича. Тук
ние искам да говоря за джамия малко данни. 9563 मुरब्बा मीटर है 9000 के प्लाट का रकबा 7759 मुरब्बा मीटर है квадратен метър е това на джамия. मर्दाना हिस्से में मस्जिद में В мъжете, където има голяма зала, 880 квадратен метър तकरीबन 1400 नमाजियों की गुंजाइश и почти 1400 мъже може да събират в коридорите, 500 души може, при жените 850 жени може да молят. Още една зала има, хол има голям, който е много отдавна са построили. 850 души там също може да молят. Така също един апартамент има до джамия, който е за мисионерите. 3 спални има и голям хол има и кухня има и така голям и красив апартамент има. Така тази джамия се нарича Бетул Насър. Още данни от тази джамия. 2250 души може да правят молитва в тази джамия. И така също хол, който има и една веранда или тераса е правено. 280 души пак там може да молят. ऊंचाई 5 मीटर है एक लाइब्रेरी भी है यहाँ तो Една библиотека също има и близо до джамия има офиси също. इसी तरह लजना И така също при лъджна, при жените също отделна библиотека има. साथ है नीचे И това е свързани с офисите също. Една голяма кухня има. И алхамдулилlah много е високо, много широко е. मस्जिद की इजाजत Широка е тази джамия, така дълго време нямаше разрешение за джамия и जो है एक साइड पर सड़क защото една страна имаше магистрала и джамаат заради хора да бъде полезно, джамаат е правила един път и както аз съм казал, че इस सड़क से 104 милиона паунда са харчили. मस्जिद जो हमारी मेन सड़क जो है И उसको एयरपोर्ट जाने वाली सड़क нашия, който главния път отива, това отива към аерогара. И когато влизаме в града, джамия е много прекрасна и се гледа. Един хотел също има близо. 80 коли всеки ден минават от този път. सर्विस और बस सर्विस भी मुहैया है यहाँ से गोया एक मरकजी जगह है Един вид това е център. Слава на Аллах, Аллах Таала, който е дале на джамаат, дано така да бъде пълна с молителите. दिखाया है И те са дали пример жителите, че те са постоянни в джамия. Дано така да бъде, че жителите на този град Аллах да отвори сърцата и те да разберат. Обикновено хора радват, но където мусулмани живеят, както преди съм казал, че тези ходжи, които лошо учение и обвинение срещу джамаат Ахмедия, там мусулманите са срещу джамаат Ахмедия или против джамаат Ахмедия, и така както съм казал, че построене на джамия, когато имаше, тези хора са идвали, са чупили стъкла или са различни други неща са правили, но ние сме търпеливи хора и ще молиме и така ще продължаваме да чрез молитва и чрез търпение ние ще вървиме напред. И тези хора, които казват, че ние сме свързани с Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, Аллах да води на тях на правия път и Аллах Таала да помага на тях, докато въпрос е за тези хора, които не са мусулмани, те също те радват, но нашия радост тогава има,
когато техните сърца да обръщат към ислам, прекрасното учение на ислама, но затова ние трябва учението на ислама трябва да разпространяваме и трябва да трудиме, да показваме на света, че както Хазрат Масия Мауд алейхи салам обещания Месия е казали, че където няма ислам, където не разбират хора за ислам, построите там една джамия. И слава на Аллах Таала, джамия, когато построихме, и хора вече има представа за Джамат-е Ахмадия, разбират хора, че Джамат-е Ахмадия какво е. Ние трябва нашия задължение да казваме на тях, че джамии, когато джамиите са заради това построени, че ние да молиме на един Аллах, и тези хора, които са хора на Аллах, те никога няма да мислят лошо за човечеството, за хора на Аллах Таала, за нашите джамии. Винаги на всяко място и тази джамия също винаги винаги ще казват тези думи, че обич за всеки, омраза за никого. Дано Аллах така да прави, че ние да напредваме в нашия таква, да се боиме от Аллах Таала и да напредваме в нашия вяра. Дано Аллах Таала да дава възможност, че на нашия ние да имаме спокойствие и от нас всеки един обичта, любезността и братство да показва примери от своя живот. Хазрат Масия Мауд алейхи салам едно място е казали, че колкото вие ще обичате между си, толкова Аллах Таала ще ви обича. Дано така да бъде, че ние да увеличаваме обичта между си, защото до тогава обичта няма да бъде на високите нива. Тогава ние как ще показваме целта на обичта? Аллах да ни дава възможност. След това аз искам една тъжна новина да казвам, че след намаза ще правим една намаза джаназа гаеб. Сафир Ахмед Бат Сахеб от Крачи, от Пакистан. Той е от Синд. Той е училе в Синд до 12 клас и неговия баща Хафиз Абдул Маджид Сахеб, той е бил с втория халиф, който е дал живот за ислам и бил вакфе зиндagi. Хафиз Абдул Вахид Сахеб, той е внук на Хафиз Абдул Вахид Сахеб, Сафир Бат Сахеб, който е починал. Неговия баща е бил учител. Той е бил директор на училище. 25 някои непознати хора са стреляли и чрез така той е починал. Инна лилахи ва инна илайхи раджиун. Той е бил в той е работил в полиция. Много храбър човек е бил. Някои хора са идвали и той е някъде пътувал и някои хора са идвали и така са стрелили. В полиция специална работа са дали на него, задължение са дали. Много отдавна той е бил много напреднал в своя пост и много хора са били завист имаше към него и аз мисля, че така заради това завист са убили един Ахмеди, заради Ахмедия джамат също, заради религия също убиват в Пакистан, но обикновено като заради това, че закони няма там на Ахмедите хора, за опасността за живота има там и също такива Ахмеди, които са в постове, държавни постове. Заради доброто за държава, те също заради държава са убити и въпреки пак оплакване, че казва, че Ахмеди не са честни към своя държава, където има нужда, някой храбър или силен и праведен офицер там винаги слагат на Ахмеди човек и когато вече те дават жертви, тогава полицаите много голямо
уважение са дали там в полиция са правили джаназето в Рабва град, той бил погребен, но ходжите и духовни водачи и мусулманите казват, че Ахмади не са честни към своя държава. Нашия работа, каквото ние вършиме, Аллах Таала да дава на тех разум. Амин. Аллах Таала да дава добро място в рая на починали. Аллах да дава на техните неговото семейство търпение и сила. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.